Ferește despre Sanu! Să nu jaliște pe Zumbiula! O tare să Sanu să nu jaliște pe... Parne miricle, mă ceau mei atale,
așa tare. Amărie, așu zi, o tare cu meghe. Специално за ви се девятка за всички, за цялата компания. Девятка. Во шок ли дал динден? Дядо Дончо подарева 50 лева. 50... 100 лева подарева дядо Дончо. Доля за мен за музиката. 100 гайди Ганчо. И баба Параш... Ганчо, Ганчо, чакай, Ганчо, Ганчо, Ганчо. Баба Парашкева подарева още 50, 150. Една блузка. Едно панталонче. Панталонче, една риска, потник, един чип дънки. Сто гайди, Ганчо. Ilia, ti li si?
Doamce, din tanț. Zalaman de kalcina Mangi sarmoş tu sudo Canıya mahor mangaktu Kusiyya Komo vivo Sena canna hafza sine Çay mangi yakya vere Canıya sokak irama Açın karga. Arın karga tüsümün oturdu kamerada. Tonço, ligatı kari, ligatı. Konna kel akına, davayti. Nepke, katet Ivanço. 10, 20, 30, 40, 50 lira podareva snahata. 60, 70, 80, 90, 100 lira podareva. Nelie sina, snahata 100 lira podareva. 2 lira za men, za muzikata, 1 kicek. Продължава Илия, 120, 140, 160, 180, 200 лева подарява Илия, брата на джинса и бийката. Общо семейство подарява 300 лева. Илин Кичек Ганчо. Продолжение следует...
Ты стигай на парад баскот, братцы, специально взяли от войны земли. Специально взяли. Ще на пара пристигна, от Иван на пара на Ако. Шът, шът.